Господин Ганчев, получихме страшно много въпроси, повече от 1300, по няколко основни теми. Както обещахме, няма да спестим нищо и няма да делим темите на удобни и неудобни. Филтрирахме единствено онези, които се повтарят, за да не отговаряте по няколко пъти на един и същ въпрос. Нека да започнем с въпрос от Кристиян Савов. Кое от стореното през последните 6 години отчитате като грешка и какво бихте променили, ако имахте тази възможност от стореното до този момент? Много грешки направихме. И аз, и мои хора, и така нататък, но мисля, че е поправимо. И една от грешките ми, която е най-важната според мен, е, че се доверих изцяло на ръководни фактори в държавата заради стадиона. Като имам предвид, че те са професионални лъжци и е нормално, останах с пръст в устата, но има хоризонт някакъв сега. Мисля, че ще бъде поправено това нещо. След този малко общ и обобщаващ въпрос, нека разгледаме и отделните проблеми по-детално. Започваме с въпрос на Виктория Перчемлиева, която пита: защо не се работи върху подобряването на комуникацията между вас и феновете? Това не съм специалист пиар и така нататък, но отчитам го като грешка. И си мисля, че ще се вземат много големи мерки в това нещо и ще се види промяната в най-скоро време. Въпрос от Васил Райнов, както и Георги Андреев също има въпрос по тази тема. Господин Ганчев, защо маркетинга не върви? Защо се дърпате от феновете? Защо не искате да се сближите с тези фенове? Ние даваме всичко за ЦСКА, подаваме постоянно ръка, за да продължим заедно напред, да направим следващата крачка, но вие не отвръщате. Единственото, което искаме да направим, е да помогнем. Отговорете на желанието на феновете. Първо, поради мен, клуба няма условия, за да има модерен фен-магазин, както е в белите държави. Второ, ние имахме договор с Adidas, където постоянно имахме проблеми, макар че е световен бранд номер, там топ-3, с доставките и така нататък. Трето, отчитаме, че това перо беше занемарено. Мисля си, че в следващите няколко седмици ще се види коренно различно отношение специално към това перо на клуба. Стигаме до един от въпросите, които най-често са задавани. От Христо Лобошки, Богомил Стораро, Мартин Маринов, Виктор Попов, Георги Миланов и много други по същата тема. До кога ще сменяме треньори толкова пъти? Това вече, как да го отговоря, като в последните 5 години съжалявам за смяната на Стамен Белчев и на Нестор. Пак да угодим на група или групи от хора, но си мисля, че повече няма да се повторят и тези работи. Трябва да се знае едно. Когато станеш треньор на ЦСКА или на който и да е клуб, без значение, работата ти от сутрин до вечер е там на терена с играчите и с твоя екип. А не по цял ден на телефона, срещи с привърженици, с журналисти.
се, проблема е тези, дето дават парите, те са големите боклуци. Ние сме перфектните. И дай да погледнем. Всички, които минаха през ССК, къде са сега? Къде са? Моя грешка, сигурно, че не съм оцелил на треньор. Но живота е пред нас, аз си мисля, че ще оцеля. Рано или късно. Защото съвременният треньор е преди всичко психолог, а после вече трябва знанията си, които има, да спечели играчите. Това е цялата история. И много ме дразнат някои треньори. Защото сядаме, говориме, подписваме разни договори, минават 1-2 месеца, бият по 1-2 мача, приказките са забравени и се почва, той си знае, че еди кой си или еди що си там, са му дали кораще. Какво значи, бе? Той е служител в клуба, който и да е треньора. На него му е обяснена политиката, преди да започне. Но само и само да се добереме до договора, да, така ще е иначе. Другото нещо. Кой треньор, като махна Стамен Белчев и Нестор, произведе играч? Произведе играч. Защото едно е да си Реал Мадрид или Ливърпул, или кой си да вземеш готови играчи. При нас обстановката е друга. И ние трябва да разполагаме с такива играчи, които имат качества и да бъдат произведени. Заради им се плащат такива големи пари на треньорите, за да произвеждат играчи. Няма да се връщам назад, защото по една или друга причина изредихме всички големи табели на ЦСКА. От тук нататък още не сме взели решение какво ще правим, но въпросът е следния, че който и да е следващия треньор, трябва да знае, че той трябва да произвежда играчи. Ние нямаме възможност да купуваме играчи от премиера дивизион, от Висшата лига, от Лига 1, от Бундеслигата, а и кой ще дойде тук в тази джунгла. Това е отвратително, което се случва в българския футбол. Окей. Ясно е, има монопол върху първенството. Ще дойде и тоя край, рано или късно. Какво ли не съм видял в живота си. Ще бъде разбит тоя монопол, ще почне да се играе тогава, да се става по спортен принцип, нали? Проблема ми на мен е, че не влизам в комбинации. Много ги дразни някои хора това нещо. И са много коварни ударите отвънка и отвътре. Но свикнал съм да ме бият цял живот, ще изнеса и това нещо на гърба си. Но няма как един треньор да ти казва: бе, ти ми дай парите, аз ще се оправя. Какво значи се оправяш? Значи, аз, там и моя съдружник Инджов, сме имали акъл да ги изкараме, да ги вложиме в клуба и някой, който знае събиране само, учил в училище, да ги харчи. Няма как да се получи тази работа. Или поне до как съм, аз няма как да се получи. И другото нещо. Видяхме в годините и тази година какво се получи, че в крайна сметка хората не осъдиха
за е такива. Ще купиме, пък ще го гониме. Не може да се получат тези работи. Ние имаме строга финансова дисциплина. И някой, който говори от предните треньори, че нищо не е съгласувано с него, му кажете много поздрави от мен. На всеки един треньор сме му казали. Те си, те са опциите. Избери си една, това не е по джоба. Отделен е въпросът, че не пускаме никой да си натопи човката. И няма да стане тази работа, защото в крайна сметка това са парите на клуба. Давай следващия въпрос. Въпрос от Ники Николов. Христо Лобошки също задава подобен въпрос. До кога Стойчо Стоилов ще е на работа в клуба? Стойчо Стоилов не работи в клуба там от една година. Второто нещо, Стойчо Стоилов, големият му проблем е, че е много честен човек. Безкрайно коректен. И не влиза в комбинации. Ако Стойчо Стоилов се беше хванал с разни псевдо тук, агенти и така нататък и така нататък, той щеше да бъде най-прекрасният човек на света. Но Стойчо Стоилов не е корумпиран. Второто нещо. Аз имам доверие в Стойчо Стоилов, защото има набито око. За 20 години ми го е доказал. Разбирам защо ги дразни. Не влиза в комбинации. Каквото мисли го казва. И другото нещо. Опорката, че Стойчо Стоилов се меши в работата на треньорите, ей, те са живи всичките и да са живи и здрави още 100 години. Извикайте ги публично да кажат на кой треньор Стойчо Стоилов се вмешал в работата и в така нататък. Друго нещо да кажа. Когато докара Стойчо Стоилов Юнус Сангаре, мисля си, че никога повече няма да има такъв играч в държавата. Знайни и незнайни герои направиха всичко възможно да го изгонят от клуба. Защото Юнус Сангаре даваше класа на нашия отбор. И още щеше да се е в клуба. Така че много сложно е за обяснение и не мисля, че трябва да занимаваме широката общественост с вътрешните борби в този клуб. Едно е ясно. Кипенците са паднали. Отчитам грешките си, че ние не работихме за хората, които обичат клуба истински и не го обичат само заради това, че трябва да се възползват от парите на клуба. Въпрос от Димитър Николов. Защо не изпълнихте обещанието си към Стойчо Младенов и го оставихте без футболисти в най-важната част от сезона? Стойчо Младенов е уникален треньор. Обаче, ние имахме договорка с него, когато мои много близки приятели настояха да го сложа, ЦСКА-ри. И аз го попитах най-малко 10 пъти. Кажи ми състава, ширината на състава. Уникални играчи имате. Мисля, че той го казвал и публично това нещо. Ще работиме, ще надградим. Ели, какво си е и що си. Декември месец пред свидетели сме говорили с него и той искаше да му вземе едно крило. Ние взимахме 2. Отделно, в септември месец, той поиска Мухър, поиска Лам, поиска Калян Кръстев.
И тримата му бяха взимати на секундата. Март месец, разбирам, че няма широчина в състава. Март месец. Окей, това е негово право. Но март месец първо е затворил се трансферния прозорец, второ няма и откъде да ги вземе. И трето, ние бяхме изтървали вече коня в реката, както казват, или всичко беше свършило. Отчитам сигурно, че януари месец е бил болен човека от COVID. Зарито и там не е било няколко дена по болниците в Турция. Платихме всичко към болницата, всичко беше точно. Нещо има сбъркано. Аз такива мудни, тромави хора. Да кажеш, че е един и другата опорка. Те правили бойкот, че еди кой си, еди що си, им бил кал да правя. Ма на мен не ми пречи треньора, когато побеждава. Как ще ми пречи треньор, който побеждава? Не можаха да разберат някой с опорните точки, че много мраза да падам на футбол и на дори на Сантасе там и на каквото се сетиш. Другото нещо, което е. Тези хора, коренна разлика след втория лагер в Банско есента. Почнаха да ритат тая топка, спукаха я от ритане. Другото нещо. Контузия след контузия от подготовката зимата. Не казвам кой е виновен. Аз казвам факти. И последното нещо. Никой не го е гонил Стойчо Младенов. Свършва матча със Славия, тръгвам си. Правя среща с него на армията. Един час и половина говориме. В крайна сметка, на сила ни можем ли да го държиме Стойчо Младенов? Да, отчитам легенда, икона на ЦСКА и това. Но когато дойдоха дербитата и трябва да благодарим на Алан, че ни нямаше и кой да ги изведе. Кой да вземе последните 6-7-8 мача, де бяха останали? Човек с лиценз трябваше. Тръгва си човека, окей, окей, няма проблеми. Трябва едно единствено нещо да се разбере. Клубът е над всичко. Над Гриша Ганчев, над който си. Да, той трябва да почита легендите си, да ги уважава, което не съм нямал. Аз съм докал, че го правя. Но в крайна сметка клуба е на всичко. И те, с които са били легенди на клуба, ма клубът са получили апартамент или там в ново време там. Има ли? Те са дали много, но и клуба им е дал. Дай да се върнем малко към Байерн Мюнхен. Колко легенди има Байерн Мюнхен? Ако всичките се наредят там да са, да дават акъл, да са на хранилка и така нататък. Какво правиме с най-добре структурирания финансов клуб, който никога не е имал и 1 евро задължение? Какво правиме с Байерн Мюнхен? Така че, моите уважения, респект към тези големи личности на ЦСКА. Но в крайна сметка, уважаваме клуба или не го уважаваме? Когато сме на работа, сме на матч. Когато не сме там, на заплата, но няма на матч. Не трябва да е така. На всичките сме им дали, те, които имат по 100 мача и нагоре, VIP карти, безплатни,
и така нататък, да си спират колите, да отиват на мачове, да се кефят на отбора или да страдат с отбора, аз не знам. Но в крайна сметка няма как да се получи, бе, братко. Не става така. Давай следващия въпрос. Още един въпрос, който много фенове задават. Веселин Кафазов, Атанас Василев, Ивайло Вълов, Георги Христов, Александър Манов и много други. Кога треньорите ще могат да си правят селекцията и ще бъдат оставени да работят на спокойствие? Винаги са съгласувани всички играчи с треньорите. Винаги са съгласувани. Тъй, че тая опорка, не знам кой е пуснал, да е жив и здрав. Какво значи? Имайте в предвид, че последните 2 години пандемия. Никой не може да ходи. Скаути, да пратим от тук хора, да отидат да гледат. Първо, никой отбор не пуска на стадиона си, понеже заради пандемията имаше рестрикции в цяла Европа, Южна Америка. Дори с привличането на Гарсес, подписан му беше договор още декември месец, той дойде чак на 15-20 януари заради COVID мерки, заради вакцинации и тем подобни. Значи, тези играчи, които в последните 2 години са селектирани, никой да не си прави изводи, че всичко е гледано по компютри, там по Инстат или къде, или не, аз не знам къде, и така са взимани. Но когато играчи са гледани на живо, то се е ясно кои са играчи. Не можеш да се пътува. Сега за новия сезон сме набелязали играчи, гледани са, да нови имаме възможност да ги вземем. Тая опорка просто не върви. Какво значи, казал Бруно Акрапович, ако зависиш от мен, нямаше никога да го взема Варела. Нали ти беше треньор тогава? Нали на теб ти го казахме? И в крайна сметка ти го одобри да го вземе. Показахме му Бисмарк. Да дой на проба. Окей, стоя момчето 20 дена на проба, взимайте го. Показахме му Мено Кох. Гледа го, не знам какво го е правил, вика одма да идва. Стига с тия глупост, иначе грозито като е високо, е кисело. А това, че тяхни агенти не могат да докарат правите играчи, аз какво съм виновен? Или някой от клуба какво е виновен? Давай другия въпрос. Още един от въпросите, които предизвикат голям интерес. Пламен Аврамов, Иво Велков, Васил Павлов и много други питат, дадохме ли мача на Левски? Знам ги двете лица, които пуснаха опорката, но явно са се объркали, че и аз съм като тях. Мога да се продавам денонощно. С какво да ма купи Наско Сираков? С голия си задник. С кое да ма купи? И колко пари той трябва ми даде, че да му продам мача аз на него? Свързвало ма 30 годишно приятелство. Аз приятели нямам. Имам добри познати. Най-добрият ми приятел е моето куче Пухчо. Ние карти да играеме с Наско Сираков. Стига. Но ще преживеем и тая опорка. Второто нещо. Отбора ни е в насипно състояние. Аз твърда, че през пролетта по-слаб отбор от нашия няма. В цялата измислена първа лига. И мога да се подпиша с двете си ръце. Страшната селекция, която имали Локо София, е, че момчетата на изтърваха, трябваше да набият 3-4 на 1 на Васил Левски. Уникалната селекция на царете, които събрани от кой въжи на седмица, при това ги картотикираха и така нататък. Сега не мога да отреча, че що годе колегите я търкалят там.
Но ще ги видим. Идват и други мачове. Не е за първи път ЦСКА да пада от този същия противник. Сигурно няма и да е за последен. Но дай да минем последните 5 години, тенденцията каква е. Аз като дойдох на армията беше доста негативна, сега е доста положителна за ЦСКА. И се надявам и така да продължи. В същото време играят са наредени мачове нон-стоп. Б-групата да ни говоря. А за А-група тук последните кръгове такъв смях настъпи, че направо и разликата между мен и един друг бос в футбола, че при мен всичко не е на всяка цена вече. Отдавна не е на всяка цена. Ако можем по спортен път, по честния начин, без да пробиваме играчи на други отбори, без да купуваме цели отбори, да си спечелим, ще си спечелим. Като не можем, значи не можем. Още едно нещо. С моите възможности аз съм можел да напазарувам мачове, да напазарувам треньори, да напазарувам там играчи, да напазарувам съдии, футболен съюз. Няма начин това да се получи, докато съм аз в ЦСКА. Това трябва да кажа на Инджов. Абе, човек, дай тая година, там изкарай кеш 5 милиона, ние ще изкараме 5 милиона и да почнеме, ще купиме примерно някой клуб до 20-та минута да е 0 на 4 за нас. Нали? Ще купиме следващия. Няма как да се получи. Аз го казах пред 5000 човека на армията, която при 5 години се събирахме. Ще си извоюваме всичко, което е на терен. Ако сме в първи, ако сме втори, ако сме трети. Каквото си заслужим на терена, това не е. Ако има някой магиосник, ако има Хари Потър, да заповяда. Нека да каже как ще станат шампиони. Нека да каже. Аз съм съгласен. А и другото нещо. Дайте. Ама ние какво давахме? Има ли други въпроси по тази тема за продажбата на мачове? Не. Има въпрос. Кога ще започнем да налагаме повече българи в състава, които знаят какво е ЦСКА? От тази година почваме с българи, наши юноши. От 17 до 20 годишни. Защото няма как да вземем от друг отбор българин. Знам ли го кой е пипан, как е пипан и за какво е пипан, защото то такова време стана комерциално, че то нямаш доверие на никой. Да уточня, че въпроса зададоха Марио Манчев, Ники Осми, Станислав Николаев. Емел Димитров пита, без да влизате в конкретика с имена, дали ви се оказва натиск и има ли размен на монета това ЦСКА да има нов стадион? Не, нямаше. Имаше размен на монета преди, докато бяха тези предните на власт. Сега мисля, че това правителство си е окей. Хората имат желание, като нас, да свършиме работа. И тук в близките дни ще стане ясно как и защо и какви са сроковете. Но предните, но ставаше въпрос не за клуба. Мои лични неща трябваше да свърша там по тяхни политики и да стане работа с стадиона. Свърших ги, намазаха миските, окей, да са живи и здрави. Сега се вижда светлина в тунела. Мисля, че тук до няколко дни ще се подпишат и основните договори и почваме да го направим. Това е моята последна мечта, защото тая гробница там, където е, плюс незавършеното, което е на Панчерел, защото нямаме възможност да го правим, че това е земеделска земя горе.
И като дойде време да кажат, че ето, тези хора имат модерен европейски стадион. Защото това нещо там, в момента, което е, ни струва 6 милиона и 700 хиляди лева тази година. Ни избягах. Плащаме наем към държавата за това чудо. Трябва да се направи на Панчарело общежитието, да качим му 15-17 горе, да няма допир никакъв, да учат горе на Панчарело, да се хранят горе, да почиват горе и оттам нататък да търсиме вече някакво по-високо професионално тяхно развитие. Тук какво е? По цял ден знайни и незнайни хора се разкарват по армията. Деца тренират тако. Имаме оплакване от стотици родители. И там се взимахме мерки. Ще има нова охранителна фирма. Ще се направят баджове. Да не може всеки, който си реши цял ден, кибик няма работа или там настани се. Ще има пропускателен режим. Къде го има по света той, по цял ден да стоят и да висат там на кафето на армията. Идват родители, оплакват се, че има непристойно държание към майки, към баби, ако щеш и тъй нататък, където си водят децата там, подрастващите групи. Бях достатъчно толерантен, защото мислех, че всичко е в името на клуба. И продължавам да мисля, че е било в името на клуба. Но ще вкараме ред и то ред, ако ни даде резултат, вече не знам. Просто не знам как ще я караме. Давай другия. Въпрос от същия фен на ЦСКА. За какво ще се бори отбора през следващия сезон? Отбора се бори да побеждава всеки един матч. Без значение дали е в България или в Европа. Всеки един матч. Защото това е в гените на отбора. Да се бори да побеждава. За 7-8 мача, като махна Черно море и Славия, тук последните мачове, всичко на всичко, може би имахме към 6-7 удара в очертанията на вратата противниковата. С уния нямахме и удар в очертанията, както и с още едни, че ги забравих. Ако той е футбола на ЦСКА, какво да ти приказвам? Дай. Нено Ненов пита, има ли ясен план и намерено финансиране за новия стадион? Естествено. Аз това го говоря от как съм дошъл на армия. Трябва да се знае, че без новия стадион, без модерната база на Панчарел, този отбор е обречен. Обречен отбор. Час по-скоро това нещо трябва да се случи. Час по-скоро. Илия Бонев пита, колко пари е инвестирала фамилия Ганчеви в ЦСКА и колко пари сте спечелили за периода, в който сте собственик на ЦСКА? Всичките деца съм ги спечелил, мога да му ги подаря. А иначе, заедно с Синджов сме дали над 80 милиона. Общо. Кирил Беев иска да ви попита само един въпрос. Цитирам. Вие, господин Ганчев, искате ли ЦСКА да е шампион на всяка цена? Защото вие за българските стандарти и мащаби сте достатъчно влиятелна личност, която ако иска нещо на всяка цена и с всички средства, ще го постигне. Няма как да му отговоря на господина на всяка цена. Какво значи на всяка цена?
да събера бригади въоръжени, да превзема футболния съюз, да плащам на клубове, да ни дават мачове. Аз не го разбирам какво иска да каже господина. А и при Итои, преди мен, много по-влиятелни личности се опитаха в ЦСКА. Да, и двамата успяха. И това е хубаво, че по една или друга причина съм бил свидетел на събитията. Говоря и за Илия Павлов, Бог да го прости, и за Васил Бошков. Единия го няма, другия си е жив и здрав. По-любознателните могат да попитат за някои от титлите. Аз не искам по този начин. Аз искам да си стане по нормалния начин шампиони. Ние ще си станем по нормалния начин. Аз съм сигурен. Защото в спорта, когато си честен към спорта, когато си честен и се трудиш, няма начин да ни се възнагради. Това е положението. Ще стане рано или късно. Въпрос от Асен Младжев. Защо след като сте фен на ЦСКА ни победихте 8-0? Три точки се дават и при 5-0. Защо не влязохте на почивката и да кажете стоп? Ой. И още един въпрос към да. За същата тема. Този матч хващали ли сте играчи на ЦСКА? Така. Ще почна отзад напред. Никога не съм правил лошо на ЦСКА, докато съм бил в Ловеч. Само съм помагал на ЦСКА. Втория въпрос е на полувремето говорих, живи са и здрави играчите, може да ги питате, които са участвали в този матч. Викам, спрете, защото ще стане голяма биля след това. Какво да направя, че имаше хора, викат, вкарвайте, вкарвайте и така нататък. Но това е спорта. Доколкото си спомням, до 15-та минута ЦСКА имаха 4 чисти ситуации сами срещу вратаря, не можаха вкарат. Може да е 0-4. Заради това футбол е непредвидима игра. И аз се чудя на някои хора, които си режат вените, едва ли не света е свършил с един футболен матч. Не, света не свършва. И аз много страдам от загуби, от равни матчове. Но минава ден, два, успокоявам се. И знаеш, че винаги може да се поправи след 3 дни. Или 4 там, или след 7 дена, когато е следващия матч. Хората му казват цар футбол. Той привлича много хора от цял свят да ходят и да се наслаждават, защото не е известно какво ще стане. Кой можеше да ми каже, че Барселона тая година на Камп Ноу пред 90 000 зрители ще бъде унижен така грозно от Айнтрахт? Имаш 500 милиона бюджет от едната страна, и един нормален бюджет между 80 и 90 милиона евро от Бундеслигата. Какво трябваше да направи президента на Барселона, Шави Ернандес и компания? По логиката, крайната логика на наши някои привърженици е, трябваше да падне атомна бомба на Камп Ноу. Не са полезни крайните акцесии на никой. Защото в крайна сметка, утре ще тръгнем пак да правим селекция. Идва нов сезон. Пак почват матчове сряда, събота и така нататък. Как да обясним на тези играчи, че ги привличаме, че няма да ги бият с шишета и със еди какво си по главите, няма да им викат маймуни и така нататък, и така нататък. Това е грозно. Да, критикуй мен.
обиждаема, както и го правят. Но играчите нищо не са ти направи. Това са професионалисти, които си печелят хляба с това нещо. Няма играч на този свят, който иска да губи матч. Според мен. Те си играчи им се плащат за резултати. Като не направят резултати, получават по-малко пари. Така е направена системата с контрактите им, с премиите им, ако щете, с всичко, че те трябва да побеждават, да си заработват парите. Заплатата си е заплата. Тя е ясна. Но оттам на там има толкова още работи към заплатата, че той трябва да е луд да ни да симулира и да такова по упорките на някои хора. Та тема въобще не трябва да се дискутира. Съжалявам и аз за този резултат, но какво да се направи? То заради това футбол е непредвидима игра. Това бяха най-важните въпроси, които феновете зададоха към вас, които подготвихме, за да няма повтарящи се. Искате ли да кажете нещо, вие да добавите? Искам да пожелая на феновете да са здрави, да подкрепят отбора си, както са го подкрепили винаги. Аз съм сигурен, че на нашата улица ще изгрее слънце. Рано или късно.